Наградата от името на кмета доктор Валентин Василев получи секретаря на общината Нели Добрева. Отличието беше връчено от областния управител на област Разград Гюнай Хюсмен, който бе гост на церемонията. При заседаван общини, предлагащи електронни услуги, от които гражданите могат да се възползват. Целта на инициативата е да се насърчат добрите практики в местното самоуправление. Класацията се прави, като се оценява всяка от 36 общини в Северен Централен район по различни показатели, свързани с економическо развитие, инфраструктура и качество на живота. Определени са пет категории, по които се извършва класацията на общините – качество на живот, благосъстояние, умен град, инфраструктура и градски дух. След междинния кръг по райони на планиране ще се проведе и националната класация на резултатите от проучването.